Запиташ кой е Радо Шарката, всички ще ти кажат. Децата ще ти кажат. Дори да не стане хит като в това време, хората искат да ни виждат. Аз през годините, в които бях в Пайнера, не съм получила нито една награда. Мисля, че винаги съм била подценявана. Аз трябваше да изваря ни 10 000 примерно, за да направя песен с клип. При положение, че аз ходих да пея за 400 лева, как да ги събера тия пари? Де факто 5 песни са хитове, но те звучат всичките като една. Жените, които са станали сега и са известни певци, са известни заради мъжете си. Защото мъжете са им прекалено богати. Бях си мал 30 хиляди и върнах 1700 хиляди. И ми помогнаха именно точно мутрите. Жоро Лев знаеше моите всички песни на Исус. Той е плакал до моите песни, аз пея до него и той е плакал. Ако искаме, сега ще стана депутат. Той е труд, за който аз съм дал през всички те години, аз трябва да имам поне два двореца. Вече всичко е много късно. Здравейте, вие гледате VIP-зона подкаст. Изключително приятна среща очаква всички ни в следващите минути, защото ще си пуснем ретро-поп-фолк, турбо-поп-фолк с едни от емблематичните имена на годините, в които поп-фолка всъщност се случваше. Тук при мен в студиото е Весела, наричате Пала Вълко, на името на така една от най-популярните й песни, и Радо Шишарката. Добър ден! Добър ден! Как сте? Сава биен, три биен, викали французите, което значи в превод много добре. Точно така, абсолютно. Да. И за мен се отнася същото и аз съм супер. С Радо съм се виждала, да. Но Веси, теб не съм те виждала, не знам колко години, и започвам с абсолютно искрен комплимент. Не си мръднала. Ти си същото онова младо, свежо. Да. 20 и няколко годишно момиче. Дано поне още 20 години да съм така. Ами имаш ген явно. Това се дължи на съпруга ти. Нали? Да, той ли човек? Скромничен ще да кажа от него. Когато жената има добър мъж до себе си, това е. Да. Килограми, лице, още повече на всичкото отгоре. Разбрах, че ти нямаш корекции. Не, нямам. Страх ме. Как корекции, така? Ти си певица от зората на поп-фолка. Да. Нямаш емблематичните гърди. Ами едно време гърди. Беше толкова актуално да си така тунингован, както се казва. И аз не мисля, че имам нужда от кой знае какви корекции. В смисъл, като искам да си направя по-плътни устните, мога да си ги очертая, да си ми изглеждат по-плътни и сочни. Не мисля, че имам нужда, поне за сега, от филъри и така нататък, кой знае какви процедури. Да, а мъжа, за който Радо спомена? Ами ние сме дълги години с него. Колко време? Вече спрях да ги броя. Значи бях на 16, когато се запознах с него. Ти си още с този мъж. Да, аз браво. Да, все още съм с него. Те е прабългарка. Да, да. Да. Да, ами в смисъл, какво да търсиш, щом си имам всичко, слушат ме. Той се оплаква, че много съм го командвал, което според мен не е много вярно. Аз съм доста послушна, между другото. И така, има разбирателство между нас и затова може би сме си заедно дълги години. Аз от сега съм им изненадана. Първо, не си мръднала на външен вид. Второ, ти си с онова момче, да, от толкова много години. Така е. Някак си модата повелява вече да имаш втори, трети мъж. Дали, защото с кариерата вървят и тези неща в шоу-бизнеса. Да, да. Еми, при мен не се случи така. Нямах кой знае какви изкушения. Не, че е нямало, дали, предложения. Примерно да ме разходят с хеликоптер над Франция и разни други тем подобни. Така ли те ухажваха? Да, и все още. Понеже той, моят мъж не обича много да така да го показвам, и аз не обичам така да... Момент мъж. Да го показвам където и да било във Фейсбук и на други места. И много от моите фенове може би си мислят, че нямам половинка до себе си. Затова продължават така да ме ухажват все още. Искаш ли да врътнем едно кръгче с хеликоптера ми на Сен-Тропе? Така ли? Да. Ако искат да ме ухажват така, просто не се изкушавам от такива неща, честно казвам, защото ние сме хора, които сме видяли много. Ние сме обикаляли почти цял свят.
Не могат да ме изкушат с яхти, с хеликоптери и така нататък. И подводници. Да. И без това ми е страх, няма се кача никога на подводница. И от хеликоптери ми е страх. Радо знае много добре, да. С него сме летяли заедно. Къде е в Штатите? Аз имам голям страх от летене. Палма де Майорка бяха да. Там. Бяха. И там ви разходиха с хеликоптер? Не, с хеликоптер съм летял на Торонто. Но да. В интерес на истината, много ме е страх. Когато най-съм когато добре, лети. Когато съм ами, друго нещо на, си на е подвозницата, така ли да разберем? Значи, когато има човек, с който може да умре, нали, падайки с самолета, не е спокойна. Когато успокоя, и аз като летихме тук, като ходихме Палма де Майорка, викам, спокойно бе, спокойно, че умираме двамата. Двамата са, даже и в това. И между другото, доста често отказвам участие в чужбина, точно заради това, че ме е страх да летя с самолет. Но така, с него преодолях миналата година този страх. С него в годините да. Назад много сте преодолявали. На всичкото отгоре имате и сега и дечица на сходна възраст. Да. На всичкото да. И отгоре. Твоя син е на 5-6, на колко? На 7 сега стана. На 7? Да, много бързо мина времето. Да. Те познават ли се, приятели? Познават се. Чупили са 2-3 играчки заедно. Добре. Да, ние сме си много близки с Радо. И аз си го приемам него като по-голям батко. А може да се каже, че сте в ролята на певица и продуцент? Не, аз... По-скоро си приятели. Значи аз, да ти кажа, помагам на всички мои колеги от... така... Бранша. Където така са. Така е, вярно е. Като не им вземам никакви проценти, нищо, но им организирам колкото мога участие. Нали, възможност, защото познавам голям кръг от хора, звънят ми и предлагам всички. Там сме създали една такава група. Да. Макар, че те всички вече са ретро, защото дай сега да не казвам други колеги, че ще се обидят. Кои сте там? Кои сте? Ами аз, Весела, Еми Стамбулова, Марко и Снежина, Орхан Мурад, Хисарския поп, Тошко Тодоров, Штилян, Кондио... Така една много силна група, около 10-15 човека и правим участие по заведенията, като горе-долу пеем около 3 човека, примерно, на едно такова парти по 20 минути, горе-долу се става час. Нали? Но минават много добре хората. Така е доста интересно, защото първо вижда 3 човека, нали? Всичко се случва много бързо. Деца вика, тама ти харесало и трябва да свършва. И вече доста години така работим този екип от хора. Знаете, сега вече и нас коментата е при нас. Така като... Да, с него също той взема участие. Е, как така без... Уреждаш участие без процент? Това е някакъв вид, не знам, социализъм. Какво да го наречем? Не, комунизъм. Комунизъм, да. Ами, вижте, аз някакси не мога да взема от хора, с които съм работил дълго с години, да им кажа, дай ми 100 лева, 20 лева, 50 лева. Някакси е много грозно. Я и предпочитам... Е бизнес, що да е грозно? Това е бизнес. Значи, моята прича е да го кажем сега. Въртим се всички, минаваме, нали, идва моя ред, пак да. Тя, пак аз, е, така, с моите колеги, в една въртележка постоянно и всички имат работа. И горе-долу получават и ни приходи от порядъка на, примерно, там 6 до 10 хиляди лева могат да вземат месечно, което мисля, че е доста прилично за тези певци, макар че с повече работа, защото участие за повече. Виж сега, дай да ти предложа нещо. Ако искаш да дойдеш, ти помагам. Ще сложим някакъв процент за противуроки, както да, се казва. Ами, за борест. Еми, когато да ма ти пееш хубаво, моята включваме и да почнеш да пееш. Да, мога да ми водя събитията. Не, значи, в интерес на истината има едно така съобразение между колегите нашите. Никой не се сърди на никой. Всеки се изчаква реда. Като дойде неговия момент, влиза в нали, участието. Да, давам им ги напред и то доста дълго време, за да могат, нали, ако имат и други участия, защото и на тях им звъни да си ги поемат.
И мисля, че горе-долу нещата се получават. И най-важното, че самите собственици на заведението са доволни от начина на работа, нали, и от това, което представляваме като цяло. Значи аз това, което чувам, вие сте една приятелска, ретро, поп-фолк комуна. Да, така. Приятели, да. Да. Ами, приятели сме, уважаваме се и никой не завижда на другия за нищо. Не се знае. Някой може да завижда, ама ни поне не го усещаме. Еми, значи, смисъл, не съм чул някой да говори нещо лошо за другия, да го обвинява в нещо, да казва, що пак той, що не съм аз. Има някаква солидарност, така се каже, група солидарност. Сега като спомена всичките тези имена, 2016 година ли направи концерта в НДК? Ами, 20 години на сцената. Да, за 20 годишната. До година мисля да правя 30. И ще направиш ли? Ами, мисля да. Пак като ама не, сега съм, нещо замислил, една страшна работа, защото първо аз правя 60 години. До година 30 години на сцената. Вече така доста албуми. Имам близо 23 албума, с което мисля, че много малко хора биха се похвалили, освен Емил Димитров или Иванова. Написал съм колко доска. Албума имаш? 23. 23 албума? Аз поне съм написал на много хора песните. Да. И доста от песните са станали хитове така през времето, популярни са. И радвам се, нали, че самите певци са успели също да допринесат. Не, то не е само да можеш да напишеш някаква песен, защото ти е изпе един Краси Аврамов и че препаднеш. Примерно. Е, що? Много е важно, кой ще изпе. Как ще изпе Краси Аврамов? Е, Краси Аврамов, да, и да бе. Ма ти искаш и ти кажеш, правил ли си го експеримента, знаеш ли? Не, не мога. Според да мен ще бъде съвсем друго звучение, плюс това Краси има такива диапазони на гласа, дето... Има да. Да. Страхотни. Има то и аз имам, аз пей си ди си, така че мисля, че... Да, да. И то доста добре. Да. Мога да стана спокойно вокал на си ди си. Можеш ми, ти, ти оттам си тръгнал, както се казва. Да, аз и обичаме да хоря на концерти. Последния концерт, на който бях, беше на Judas. Тук мислех да ходя на ACDC в Амстердам тази година, но много скъпи билети. Жена ти не отказах. Те пусна, разбрах. Не, тя ме пуска за такива. Така ли? Бях на последно в чужбина, бях на Металика в Букурещ тук преди 2-3 години. Да, да, ти имаш много общо с, много общо с рок-музиката. Липсва ли им на публиката ретрото, вашите песни? Това са песни, които всъщност в онова време положиха основата тогава на този стил. Ами от това, което чувам като хора по участия, всичките така, които са идвали при мен, казват, много ни липсва онова време, защото вашите песни някак си останаха и във времето. Не знам на какво се дължи това. Аз го обяснявам с това, че нямаше толкова много изпълнители и се произвеждаха по-малко песни. Да. И оставаха за по-дълго време. Спомням си, че моята песен "300 нощи" беше горе-долу около година на първо място в класациите. И така си го обяснявам. Аз не знам дали това е причината. Боже, колко сме пускали тази песен. Да. 300 нощи, 300 дни. Така е, да. Особено в музикално-поздравителните предавания беше... Текстовете в това време, нали, когато примерно ние сме излизали на сцената, бяха много близки до хората. Смисъл, в тях се говореше много истини. Бяха на различна тема, която, примерно, сега в днешно време повече са едни любовни такива текстове. Някакси качи авторите тежки. Се поизчерпаха и на хората им писна за също едно и също. Повечето други песни са без всякакви текстове пак там. Почнем чиги-диги-диги, дам-дам, буки-бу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 -
А сега певците, примерно те, които са актуални за ислам, ако ние не сме, нали, а техните песни, ами те, понеже, нали, все пак ние виждаме, слушаме, знаеме, все пак са ни колеги, някакси са много близки една до друга.
почти много малко се разминават в тоново, в идеята, в аранжимента. И де-факто пет песни са хитове, но те звучат всичките като една. И няма такова разнообразие, когато ние се стремяхме към истински текстове, към истински мелодии, не такива, каквито са в нашия район, нали, балканския, още повече направени от български автори. Сега до голяма степен много от певците правят кавари на други песни, свидетели сме на много. И вие нямате ли кавари? Аз имам. Ами, значи, аз лично, може би, ако имам един или два, това е в песни, които са направени, примерно Шопската салата, аз нали съм я изпял, текста съм написал аз. Но тя там беше други... гръцка песен, да. Там си са правени, вече музиката, зад нея стоят други хора, които са правили аранжимента, те са 3-4 диджеи, но в крайна сметка Шопска развалата ще се изпее и да стане хит, ако се пееш, примерно, за автомати и пушки или някакви други неща. Нали, нямаше, обаче когато пееш за Шопска развалата, за мастика, за хубавата жена, нали, неща, които са преко свързани с живота на обикновения живота човек. На българи. Не, то всъщност човек, даже и на българина, да. Защото пряко на българина, тъй като Шопска салата е емблематична. И насякъде в чужбина, дори като отидат. Нашите песни много слушат чужбина. Защо? Защото хората изпитват носталгия към държавата, в която живеят, което е нормално. Не към младостта си най-вече, към хубавите бурни години, които са оставили. Въпреки, че вие имате страшно много публика и сред най-малките. Оказа се, че така. Аз мислих, че съм забравена, честно казано. Обаче не, установих, че не е така. Публика сред... Да, даже наскоро като хоря така гледам млади... около 20-20 и някоя година и да те, искам да ми спееш тази песен. Викам, ви откъде знаете тази песен? Странно ми е, да. Не, харесват си. Да. Виж сега, в интересна истината, от цялата работа, това гадно ми звучи, че не казват ретро фолк. Ами ти е окей. Ами не ми е окей, защото в момента, да ти кажа, до голяма степен част от певците, няма да кажем, едната са излезли точно от този период, 93-та, 94-та, 95-та, нали, година, и са номер едно пак. Да, но те имат много нова продукция. А ние също имаме доста нови. Аз, примерно, миналата година съм издал 4 нови песни. Така че това нищо не значи. Не е така. Въпреки всичко, като отидем, аз миналата година направих с една певица Тияна тая песен Мило, да. Нали, която така доста се харесва. Обаче като отида, всички викат, абе няма, вика, пей си старите песни. Нали. Да. А на практика искам да разбира само другите певци, какво си пеят? Новите ли? Би те новите им песни минават и заминават и изчезват безследно. Максимум е месец. И след този месец... Просто... Да, публиката заради този интернет и тази непрекъснато излизаща информация нямат търпение да се насладят на нещо. Мигновено песента, след като я пуснеш, тя вече е достояние на всички и те могат да я слушат до насита, колкото искат, от телефона, в колата, няма значение къде, така вкъщи, във всяка една секунда да си я пускат и вече имат нужда от следваща. Аз си мисля, че просто времето е такова. И как ще те обижда на... Аз сега ще ти кажа нещо, ретро. Примерно... Еми, шо да не е ретро? Ретро, то е готино, отлежало. Да, вземаме песента Шушана, нали така? Да. Ой, Шушана... Моя единствена... Така. Аз тази песен съм ми пявал сигурно в 8 клас. Значи не преди сметка. Да. Песента е от 50 и коя година. Ама ето нас кометата се умя след 50 години да я създаде наново, да направи хит. Нали. Да. Това искам да кажа, че много е важно да се докоснеш до сърцата на публиката и да знаеш точно в коя турбичка да бръкнеш, нали, и да направиш нещата такива, каквито са, и да извадиш правилния кос и да кажеш, ето това е моят продукт, аз стоя зад него. И тогава имах доста хора от фирми, които се викаха, да купим правата, да ги направим, нали, тая песен. И се поне
запознавам с шефовете, няма да кажам кои фирми, то е ясно кои са, благодаря са много. Викат, абе, какво ще кажа? Викам, знаеш какво ще кажа? Викам, ще кажа следното. Всяка една такава песен е влязла вече в кастофона на всеки един в колата, в къщата. По какъв начин ще ограничиш с песен, като тя вече колелото се е завъртяло? Не можеш да го спреш това нещо. По-хубаво търси нови варианти, нови песни, нови неща, нали, отколкото да се опитваш да спреш нещо и да го направиш. Даже викам, да, в този случай е по-лошо, защото може да стане, нали, бумеранг, да стане още по-голям хит, опитвайки се да, по друг начин, нали, да. Така че... А по-трудно ли се ставаше популярен преди или сега? По-трудно, по-лесно? Или по един и същи начин е било и преди и сега? Ами нека весело да кажа като певец, да, пък аз да ще кажа като певец и композитор и записал доста певици, да, да кажа. Да. Ама първо тя се... Еми, според мен трябва да имаш преди всичко талант и доста късмет. Да попаднеш на правилното място, на правилните хора. Сега не знам как стоят нещата, но по мое време аз случайно чух реклама по... Вече не си спомням кое радио беше, че фирма Pioneer прави прослушване за нови изпълнители. И отидох на прослушването и човек като може да си пее, просто бива одобрен. Значи като отидох в Pioneer, изпях две песни. Помня тогава, че беше едната на Цеца Маскарад. Другата пуснаха ми на Цветелина, една народна песен, Маристано. И... гледам ги, нали, понеже има преграда, аз не ги чувам какво не коментират, с едни такива физиономии, нали, сякаш не ме харесаха. Викам нещо тук, май не ме одобриха, да. И извикаха ме, и ела, вика сега продуцента тогавашния Стефан Статев, в кафето, викала в кафето да си поговорим, викам добре, викам тук работата няма да я бъде. Е, щом те викат в кафето след... Може има сексуално предложение. Знам ли, ще ми отказвам. Може да има, да. Той не се знае нещо. И тя отива лекотрепереща. Това си говореше, да, че задължително трябва да минеш през леглото на някой, за да станеш популярен. Да, много се говореше така. Да, за всички се говореше. Не е така. Да, но и също така се говореше, че всички преправят им гласовете. Няма кой да сени да ти рисува гласчето, просто няма време да сени да ти нарисува гласа. Не, то трябва нямаше поне... такива програми, да, в този, да, период, нещата бяха много, да, по... Няма как, нали, да не можеш да пееш и да ти направят изпълнител, просто няма как. И тогава Статев каза ми, като гледам ще работим заедно и аз направо ми да скоча. Ти си колко годишна тогава? Ми бях на 20 години тогава и бях много щастлива и така тръгнаха нещата. Направиха ми 5 песни в една сборна касетка, тогава бяха включени. Аз бях с най-много песни в тази компилация. И оттам тръгнаха нещата. Тръгнаха нещата. Така, да, първоначално участие на морето с песни на мои колеги, защото нямах още репертуар. Но така, малко имаше стаж по кръчмите при мене и това много ми помогна, да, защото аз нямах никакво сценично присъствие. Аз до този момент не бях пяла в заведение. И разчупването, което трябва да научиш да се опускаш. Да. Пратиха ме на стаж. Тогава пях с една формация на Димчо Делев сина и едно момче, още певец. Първо пяхме в едно ресторанче между Хасково и Димитровград. След това в Димитровград една дискотека и после започнах да правя песни с Стефан Статев предимно. Той много ми е помогнал в годините, когато бях в Pioneer, за което съм и много благодарна и винаги ще му бъда благодарна, защото Била той ми подаде ръка. Била ли си сърдита някога на музикалната компания? Еми, защото, била да, винаги, съм, да. Винаги е имало... Винаги човек в един момент се чувства пренебрегнат. Да, винаги е така, но аз мисля, че това важи за всички изпълнители, не само за мен. Няма как. Аз за това питам ти, да, минал ли си през този период? Еми, всеки според мен е минал да се чувства недооценен, защото аз през годините, в които бях в Pioneer, не съм получила нито една награда. Аз си мислих, че би трябвало, нали, да имам такава, защото песните ми доста често бяха
на първо място в класациите и малко мисля, че винаги съм била така подценявана. А на какво се дължеше това според теб в нея години? Хората много се интересуват до ден днешен за тези награди. Еми, не знам. Според мен, според тях това е било... Но мога ли да кажа да. Нещо аз? Да, кажи. Аз поне знам как се дах тези награди. Да. Някои от тях се купуваха. От мъжете на певиците, от техните любовници. Имаш такъв момент. И някои от наградите наистина се купуваха и то с доста пари. Нали... на други не им се даваха награди. То не може и да дадеш на всичките награди. Нали, предположение, че имаш фирма... Имаше период, в който певиците и изпълнителите изобщо от музикалния каталог на Пайнер да. Бяха много. 40 човека сте били. Аз съм от самото 20 начало. 20 награди. От 93-та да. Година моя първо официално издаден албум от фирма Пайнер. Работил съм много за тая фирма, Сленко Драганов. Минавали са много певици през нас. Певци, песни, танци и така нататък. Мога да кажа едно само, че фирма Пайнер стана номер едно не е само защото нали, певците са били прием доста силни стена, защото имаше едно много сериозно ръководство, което държеше на изпълнителите през времето. То правеше така, че тези певци да бъдат звезди. И наистина те бяха звезди. Правеше концерти, в които да се видят тези звезди, което не е малко. Да. Нали, в същото време другите фирми, които не бяха също така малки, но не можеха да постигнат тези резултати. Не можеха да ги постигнат, защото нали, Sony Music е едно. В цял свят, нали, като кажа Sony Music, всичко приключва. Долу не се знае колко фирми има други. Така че винаги има една шапка и ти ако искаш да си една шапка, трябва да я прескочиш по някакъв начин, а за да я прескочиш тази шапка, трябва тук, нали, в това отношение Митко, господин Димитров, наистина е един много рутиниран човек, който се умя, защото аз съм от времето, което фирмата имаше два апартамента. Това е. Двата офиса на Пайнер. И през годините тя се умя тези офиси да ги превърне в дворци. С работа, с труд, колко безсънни нощи имат, нали, само те си знаят. Но никой не трябва да си мисли, че нещо се получава е така, само защото нали, да, нали, Митко не е имал такива средства и пари, за да може да постигне тези върхове, които днеска ги е постигнал вече и спокойно му да се отдаде една пенсия. На рибите. Нали, много от певците не разбират. Нали, вярно, винаги има конфронтации между певците, стават, нали, между певиците. Както казва тя, виждам тая, че взема награди. Аз съм 250 авторски песни, имам написал за мен от най-големите хитове в тази държава, но награди не съм получавал. Иди ли, Радо? Не знаех. Да ви кажа. Никога не съм поканен за нещо си. Имам Елеван, мисля, че тук дискотеката му бях поканили. Да, и там ми връчка награда за творчество и така нататък. Но като цяло, искам да кажа, че не е най-важно, не е най-важно нали, да, в живота да, да си награден, да. Но е много важно самия автор да разбере, че е оценен. А той се оценява именно, че по този начин. Иначе всичко останало е тралала. Това на едно време плочите, когато се продават, примерно и Митка, идва и аз първия албум, и да, вика, ей, човек, убихме рибата. С песента на Жерио, Жерио, дай ми виза и билет да съм. Това беше първи албум, който е официално издаден първи албум на Пайнер 93-та година. Последствие направихме много неща, но всичко е било с много труд. Ако някой си мисли, че да, отиваш, сядаш, няма такова нещо. Просто през всичките години сме дали част от себе си и то да. Много. Ето точно поради тая причина за това, че когато нещо се съгражда и ти си част от него и по някаква причина останеш в страни от момента, в който нали, се раздават наградите и аплодисментите на публиката, тогава наистина остава така едно удовлетворение. Е. Да. Но не всички певци могат да получат награди. Нали, за това не трябва да се сърдят. Най-голямата награда е любовта на публиката. Така че дали ще ти дадат един да. Диск, на който да пише весело номер едно. Добре, това не е ли клише?
Ами, виж сега, всички казват, толкова беше крещен, нямаше да раздават Оскари. Да си те не е за наградата на публиката, да. Аз мисля, че България някакси изостана през годините в това отношение. А много е важно да има един фестивал, да има такива награди. Нали, както, примерно, БГ Радио раздават, нали, там си имат награди, което е било, браво за което. Но би трябвало, фолка не е вече явление. Едно време се каже, а, точно, всеки вика, че две години няма да ги чуи никой. Но то вече е много, много над явление. Това хората до голяма степен, нали, вече слушат тая музика почти 80% в колите се, да, и така нататък. Да. Макар че през всичките години на демокрацията това е опит да се убие тая музика. По един или друг начин. Значи, чел съм всякакви. Наскоро пак четох. Нали, което не им прави поп-фолка чест. Поп-фолка е виновен за всичко, за възпитанието на децата. Но не е така. Примерно, моя син слуша хеви метал. Аз и е на 5 години. Нали, но аз съм го водил да слуша такива концерти, да му хареса. Нали, нека той си избере. Аз не го карам. Та те ще слуша само рок или ще слуша само чалга или ще слуша само басати. Нека той си избере. Той се оформя като характер през детските години да си избере пътя и в музиката. Ето така или иначе семейството и средата, в която расте детето, си оказват влияние. Сега ти си рокаджия, но... Да, но майка му рок не слуша. Тя е абсолютно чалга, само страка. Страх, това е. Докато баща му пък е обдълно. Ти като пътуваш колата, какво си пускаш? Ми, да ти кажа честно, нищо. Не обичам да слушам в колата, защото достатъчно слушам. Като, когато знаеш, че пътуваш на някъде и ще пееш 3 часа, мислиш, че си слушаш нещо. Да. Нищо не слушам. И мене ме питат, като излезеш от работа, какво си пускаш колата? И аз нищо. И те как така? Смисъл, аз съм била 3-4-5 часа в радио. Да. Нали, излизам и искам всичко друго, не и радио. Тишина. Да. Или от едната крайност на другата крайност в музикално отношение. Значи запиши си песента Тишина. Или песента Тишина. 3 минути тишина. Да, да, да. Ей, всъщност, да, ти да подметна нещо, така каза, че мислиш да правиш някакво голямо мероприятие. Ами аз имам една идея, до година, нали, все пак правиш 60 години. Няма да е ФНДК. След последния път мисля, няма да те пуснат. Мисля нещо по-велико. Не, ще ме пуснат. Не, пак няма да те пуснат. Е, те им смениха директора, Марти. Така ли стана? Значи ние с колегата ми Методи бяхме водещи на този концерт. Беше голям купон концерта, но публиката поудя, откачи. Аз бях там. Да. Почнаха да къртят седалки, имаше някакъв проблем такъв, нали? Не, че са били пили. Аз, доколкото си спомням, не видях. Или не си спомням. Може да са употребили, като преди мача, не знаеш как хорят и се напият. Някъде по-годно да гледат мача. Което беше, нали, изключително не е окей, нали? Там бяха счупили 2 или 3 седалки. Не, 30, моля, че се не омалужава. Аз не помня. Да, затова... Ама, виж, това са си нормални неща. 30 нали, седалки. Еми да, случва се. Те, зато ти плати ли ги? Зато и метърите, не. Зато и метърите, ама аз не съм приел. Би сега да ти кажа, защо не съм ги платил? Защото не съм ги приел. Ако бях ги приел здрави, нали, и стои да кажа това. А пък аз отивам и не приема. Кой те подучи? Адвокат ли те подучи? Така не, аз съм си адвокат сам на себе си. Значи, това е истината. Когато ми казаха, сега викам, добре, аз приех ли тези седалки? Имаме ли протокол, че съм се подписал? Ами викам, може предната вечер да има концерт, са ги чупили други. Ако мислите, че на някой металски концерт няма да чупят, да не говорим, че това са седалки на 3-4 години, от кога е НДК. Те намисли, че някой е сменил седалките там. Всичко си кара на стари седалки. Като всяко... Абе, аз си мисля, че няма да си в НДК, да няма нищо. Другото нещо, което е, металите, що не си правят концертите на седалки? Ми винаги на поляна. Ами така трябва да е. Затова тази година мисля да го направя на поляна. На поляна. Ела, имам една страхотна поляна на Рибарица. Ами, до реката ще бъде страхотна. Мисля, по-близка поляна тук. В сърцето на София. Коя поляна?
Не, ще видим. Кажи да, дай ме. Дойде време, ще участват и в рекламата. Добре. Така че ще се видим пак. Още аз си мисля, че едно такова събиране ще бъде интересно. Знаеш ли, че аз разбрах, че има детска дискотека с ретро-поп-фолк и не се обижда от ретро-поп-фолк, няма нищо обидно. Да. Говоря за деца 6, 7, 8, 9 клас и отиват в някакво заведение и там слушат само ретро песни. Те ги знаят наизуст. Да, знаят, и казват, че ретро купоните са много по-яки от новите купони. Ама добре, купоните са с по-съвременните песни. Може да се обидиш от песен като Хиляди слънца, да, от песни като Птица бяла, от песни като Тигре, тигре. Тигре, тигре, има ли си история? Тигре, тигре си... Висаджийска песен ли? Може би си има малка история. Не, тя не е висаджийска. Тая песен е за всички момчета, които участваха в прехода. Така би го казал. Защото... Той е за всички силови групировки. Значи, когато 90-та година настана прехода и тези хора са едни от тези момчета направиха така, че този преход да се осъществи. Благодарение на тях стана този преход. Защото иначе да нямаше. Да им благодарим ли искаш да ми кажеш? Ами, може би ще трябва да им благодарим. Да ти кажа защо. Защо? Не трябва да се омаловажава нещата на едни хора, които са живели в две стаи с майките и бащите си, че дори и в една. И след 90-та година им е дадена възможност да получават някакви пари на фона на примерно развиването на живота и ти примерно си един млад пич на 20 години искаш да имаш хубава кола, искаш да имаш готена маска, да ходиш по дискотеки, това. Това е начина, който примерно може да го получиш, защото държавата нищо друго не ти дава. И към днешна дата, какво ти дава държавата, нищо не ти дава. Каква възможност имаш да получиш ти в живота да се реализираш, като 2 милиона българи са избягали в чужбина? Защо бягат? Защото много хубаво. Хубаво е, да, за някои, за други. Така, именно тези хора в този период, нали, получавайки тази възможност, само искам да ви кажа нещо друго, че освен всичко, в структурите на ВИС имаше 10 000 хора, които се водеха на работа. С осигуровки. С осигуровки, с всичко, служители, да. Което е истина. Както и в СИК. Както и в фирма Корона. Това са фирми, в които имаше работещи хора, които получаваха заплати, получаваха осигуровки и така нататък. Ако някой си мисли, че това са били така някаква сбирщина, не, те са, е създаден апарат за именно това нещо, за това движение и така нататък. Сега другото нещо искам да кажа също. Събирайки много пари през времето тези групировки, станаха и спонсори на много от някои съвременни бизнесмени. В смисъл на тях им са им давани пари за бизнес. Отиваш, примерно, казваш, искам, трябва ми 100 000 лева да направя сладкарница. И те казаха, напиши. И ти пишеш. Аз така ще направя. Как ще връщаш парите? Така ще ги връщам. За нас какво ще има? Защото все пак найти си банката. Нали? Банката няма, че да е, защото си голю. Ти излизаш от къщата, която няма нищо, освен един телевизор и една туалетна. И отиваш при човека, който ти казва, ето ти, моето момче. Ако си умен, ако си се умял, ще направиш. Въпрос, че ти получаваш шанса. Нали? И за този шанс обаче стои твоята мъжка дума. Единственото нещо, което е, и ти трябва да изпълниш това, което си поел като ангажимент към хората, които ти дали пари. Те хора какви пари раздаваха? Тези хора раздаваха пари от всякакви видове дейности. И от пари на държавата. Пари на държавата. Еми, откъде са били те? Първоначалното натрупване на капитал, как това, е ставало? Това е охранителна фирма. Тя се занимава с застраховки на коли, застраховки на жилища, застраховки. Ти ще ми кажеш, че 90-те години имало толкова коли. Имаше, да. Колко коли сега имаше? В сравнение с сега. Слушай, ме ти кажа един случай на едни мои приятели, които отиват музиканти, свирят в Китен, там имаше
един бар, който беше офиса на ВИС, и след два дни получават лепенка на клавира. ВИС 2, застрахована. Застраховали си клавира? Да. Не, на тях съм го застраховали. А, на тях съм го застраховали. Не, че те са искали да си застраховат клавира. И ми звънят, викат, радо, моля, че са помогни ни, застраховаха ни клавира. Така, искам да ти кажа, че тези... Ма те идват и не те питат, искаш ли да те застраховам или не искаш, да. Те просто те застраховат. Значи... И ти като италианската мафия, всеки месец... Не е само придираш... италианската. Е, да, тя и японската е така. Ти да не мислиш, че нашите българи са го измислили. Абсолютно. Това е в Штатите, това е в Русия, това е в всяка една държава. Значи ние не сме открили топлата вода. Е, ние не сме открили топлата вода. Значи ние не вървиме, при нас просто се случва в този период. Но, това искам да кажа, че част от тези пари се раздаваха на хора, които искаха да правят бизнес. Това е. Е, не трябваше ли да си човек на някой, за да те заведе трябва. И да каже... Не е трябвало. Не. Просто въпросът е да стигнеш до там, нали... Да намериш пътя. Да намериш точния човек, при който трябва да отидеш да кажеш, аз искам... Нали, тук нямаме избор на той е моя човек, на него ще дадем. Те даваха на всички, които имаха желание да работят и да правят бизнес, защото това е като се едно на банка да ти даде кредит. Разбираш ли? Само, също, че по 90-тарски. Но, само, че без ангажимент с, примерно, да правиш ипотеки и така нататък. Защото като нямаш нищо, какво да си ипотекираш? Да, да. Голия задник. Вест, имаш такива песни, поръчани от мутри? Не. Аз бях малко далече от мутрите. Ама аз и мен мутри не са ми поръчвали песни, да ти кажа. Ти им ги носиш готови? Аз не им ги нося. Аз просто познавах тези хора, да, и знаех какви са. Знаех, че са примерно мъже на честа, които примерно изпълняваха неща точни. Значи те отиват, аз ти кажа, господин примерно боса на ВИС, отива и в една дискотека до 5-6 часа. Кой яде, е боса пие, на ВИС? Е, Жоро. Примерно, Жоро Илиев. Яде, пи, така нататък. 5 часа става тръгва. Заминава си. След няма 10 минути, след като го оставят, пристига цялата му охрана и прибира всички от дискотеката, които са с него, така да се кажа, неговата свита, и ги кара да си ходят да си лягат да си спят. Не за друго, а за да не правят проблеми, за да не платят, защото те ще кажат, ето, както примерно ти, ще остана с лоши впечатления. Тези хора и казват. Не, аз... Добре, питай един музикант. Аз бях малка и много не помня тези... Питай музикант от този период да видиш какво ще ти каже. Мога питаш Еми Стамбула, мога питаш Снежина, мога питаш Марко, мога да питаш който си искаш. Дали има бит музикант и има ли музикант, на който да не са му дали пари? Дали има бит музикант? Ами да, защото аз съм сигурен, че сега има повече бити, отколкото... Те сега бият доктори, бият учители. За какво говорим? Тя е страшна. Значи, ами да, защото просто... няма контрол. Няма... Тогава се знаеш и това заведение тук е стояли си кой си. Шшшт! Всички мълчат, хората се купонясват, веселят се. Не... Ако станеш и нещо, веднага идват. Ало, ти натам, ти натам. Край. Сега, ако някъде е имало някой, че се е гърмял и се е бил, да, имаше, това беше между групировките, между тях, именно за такива обекти, за разни неща, това си техни работи. Но те се гърмят ме помежду си. Не са учили да убият на хлебарницата собственика. А добре, да, ако аз примерно имам хлебарница и откажа да ме застраховат. Защото, да речем, съм на хубаво място, ние сме добри хлебари и си развиваме добре хлебарницата. Нямаме нужда от застраховка. Да. Що да нямаш? Ако ми не искам. Ми тя тази застраховка му завали град, да ти чупи покрива, да ти чупи прозорец. Ще си купя нов покрив. Аз не, изкарвам не достатъчно. Значи, застраховки... само да ти кажа, че примерно аз 91 година имах един магазин в Габро, който даваше касетки под наем и такива разни работи. Бях го застраховал в Дези. И ебала, че го застраховал, защото приля янтра, го заля, Дези ми платиха 3000 лева. Долу виден си бил. Да. Дженифър Лопес си е застраховала дупето, като стане въпрос за застраховане. Това е най-ценният актив в нейната фирма. Трябва да вземем гласовете си застраховане. Защо да не си застраховаш нещо си?
Да, като знаеш, че струва еди сколько. Аз говоря за застраховането през онези години. Да, да. Сега застраховането е... Ма то е насякъде така, бе, човек. Да. Значи през всички тези години не трябва човек да се мисли винаги на 100%, че тези души не ме застраховат. Много филми сте гледали. Той живот го знаем. Добре, ако аз съм ти дал парите за хлебарницата и ти си тръгнал, ти според тебе би ли трябвало да я застраховаш? Много аз че я застраховаш. Аз съм ти дал парите. Естествено. Значи си ти за колко места примерно са работили хора в един такъв голям широк аспект дискотеки. Ти моля отиш да направиш една дискотека и да почнеш да работиш в нея, примерно вътре да има 500 човека и да стане някакъв бой. Сега защо има навсякъде охрани? И всички имат табелка. Фирма Еди си коя охранява. Що не ги пишат, че охраняваме? Ние си ги охраняваме сами. Ти си много, много си вещ в този сериал. Според мене трябваше да оставиш поп-фолка и да се хванеш с сериозно застраховане. Не, бе, то е... Ти познаваш бизнеса отвътре. Не се шегувам. Не, виж сега, аз не искам да застраховам никой. Но ти казвам следното нещо, че примерно сега, ако отидеш в една съвременна дискотека, има ли дискотека без охрана? Няма. А пише ли на баджовете нещо? Пише охрана. А пише ли коя фирма са? Пише. А коя е тая фирма? Проверила ли си? Не. Еми, провери я. Коя е? Еми, те са различни. Провери кой стои за тия фирми. Пак същи тия хора от 90-та година. Значи, застраховаха ни тогава, застраховат ни и сега. Еми, много ясно, бе, човек. Без ни дискава. Ма добре, ти какво искаш да ти приеме някой в дискотеката, 10 души вътре, някакви тарикати, да се напият, и има и чужденци, и такива тарикати, да изпотрошат всичко, да ти изпочупат заведението и утре да имаш да даваш, примерно, 1000 лева. Вместо, примерно, тая фирма, която е, да ги спре още на врата, така е, момчета. Това ли правиха? Пияни сте. Няма да влизат вътре. Това ли всъщност правиха през 90-те? Ами, това е една от основните застраховки, това е. Въпросът е това, че тогава имаше много фирми, които вореха... Конкуренция. Не би казал конкуренция, но вореха война за именно тези застраховки. Значи, примерно, ти държиш 20 дискотеки, аз държа 5, тя държи 2. И естествено, я напълвам ускоре, колкото мое повече да взема, защото това са естествено пари и средства. Но в никакъв случай тези момчета не са били лоши. Те в никакъв случай няма да дойдат да набият, нали, защото си седнал и си поръчал си един добросъвестен клиент. Кой ще наби? За какво? Другите филми, аз като кажа, това ще пееш, то няма такива работи. Значи, ти все пак, нали си помисли си, аз съм боса и идвам в това заведение, което също това заведение ми плаща на мене за охрана, че аз го охранявам. Иначе аз идвам и създавам проблеми на хората, които ми плащат и ги охранявам. Според тебе, тия малумни ли са шефовите, където са направите нещо? Няма такива работи. Да. Има едни големи бъра-бъра сто чадъра. Значи, вече войната между тях за заведение, за власт, за... Нали, това е съвсем, съвсем различно нещо. Но ние, обикновените хора, обикновените изпълнители, обикновените граждани, които са в заведението, за нас е по-добре да има вътре 5 човека, които да предотвратят някакъв скандал и нещо си, отколкото... Така е, така е. Просто все си мисля, че става въпрос за различни неща тогава и сега. Не е само за реда. Ма не, сега е същото, защото хората, които охраняват... Аз знам истории, че са карали много хора да си прехвърлят бизнеса на други хора и че тези мутри са помагали такива нечестни сделки. Нали, такива истории съм чувала да ми разказват. Аз не съм била свидетел. Не познавам такива хора и не съм чувал такива неща. Да, много задълбахме в тази тема. Аз според мен истината е между... Двете неща казвам. Значи аз съм чула, на него са му казали и търси, нали, истината. Да, но ти си по-малка от мен. По-малка съм, аз това повече мълча. Когато ти си чувала, си била прекалено малка, за да осъзнаеш истината. Пък аз съм бил прекалено голям, за да разбера, че истината е друга. Добре го каза. Все пак аз съм им набор на тия хора. Да, да. Сме набори.
което не е малко. Нали, горе-долу сме мислили по един и същи. Добре, да, аз все пак, за да завърша типично в духа на, така, на темата, на поп-фолка. Наистина ли поп-фолк певиците от това време са били много влюбени в Жоро Илиев? Никой може да са били. Жоро, Жоро Илиев бяха много влюбени. Ама красив мъж е. Красив мъж, безспорно. Нали, висок, строен. Представи, Жоро ходи с много малко охрана, да знаеш. Жоро ходи с 3-4 човека охрана. За малко не ли? Беше, ами някои хореха с по 20. Не знаех, да. На фона на неговите 3-4 човека. Това показваш и излъчваш от него една мъжественост. Нали, така, и той ще остане за много така в сърцата женски. Беше симпатяга, но и пак ти казвам, тия неща са породени от факта, че той можеше да помогне на много хора и е помагал. Да, всъщност той освен всичко останало може да направи кариера на една певица. Нали, това е най-малкото, защото за певиците става въпрос. Значи ще кажа нещо, свързвам пряко с мене, обаждал ми се единствено за една жена, няма да казвам коя е певица е, известна все стана още вече. Да. Един път ми се обаждал, казал, вика, моля ти съм, помогни на твой момиче да стане, иска да пей. Така направихме песни и това. До ден днешен си певица. Това е. Няма да ни кажа. Не е казал, радвам, искам тя да стане певица на 100%. Чушек! Да, казвам ти сериозно. Да. Хората искаха да му пеят, защото той е много уважаващ музиканти. Само ще ти кажа, че Жоро Илиев знаеше моите всички песни на Исус. Той ги пееше с мен. Той е плакал до моите песни, аз пея до него и той е плакал. И той за какво страда? Няма ли за какво да страда тази държава? Ето, винаги има за какво един човек, да речем, от неговия ранг. Ми, не си мисли, че богатите не плачат. Плачат. Аз имам даже песен така, която се казва, че точно богати също плачат. Да. Няма човек, който да не плаче и зависи как ти минава живота. А не си мисли, че за да вземаш решение е много лесно. О, със сигурност. Със сигурност някои решения минават през сълзи. Да. Доста даже, бих казала. Да. Как дойде при тебе решението за песента 300 нощи, 300 дни? Тя е ли най-големият хит? Ами, първият ми най-голям хит е Уво уволнение. А, всъщност Весело уволнение, да, точно така. Да, в интересни стата това беше. Как спрях, казарните, тогава имаше казарни. Няма уволнение вече. Да. Да, обаче искам да ти кажа, че до ден днешен ми иска тази песен, така като хора от по-прасналите момчета, които са били в казарма. Даже наскоро пак ми я искаха. И няма да забравя никога, понеже аз избрах песента, тя е кавър на Драгана Миркович. И искам да направя тази песен. И обяснявам на музикалния процент, искам да направим. И в момента, в който почвам да чета текста, и аз почвам да ревам, викам, аз това нещо не мога да го изпея. Да, за уволнение на някакви хора от казармата. Не само уволнение ми, кака, яка, нали, аз винаги съм си представила, че като почна да пееш сериозни песни, нали, така. И тъй, чуй сега, ще видиш, това е хит, ще видиш. И наистина, песента става тотален хит. Аз като момиче обикалях казармите на 1 километър, защото то беше нещо страшно. Да, по цвирката тогава си спомням. Имаше вицове, викам, само да минаваш покрай казармата и си забременяла. Абе, как ще ме вкарат аз в казармата, снимам? Викам, аз обикалях казармата на 1 километър. Викам, де ще ме вкарат в казармата, снимам клип. И то така и стана. Да. Майка ми работеше в военното окръжие, намериха ми костюм, понеже аз съм 1,50 м. Тя не вика ли, мамо, нали певица щеше да ставаш, какво е това нещо? Намериха ми костюм и въпреки всичко ми беше голям. То беше... Всъщност поп-фолка пееше за актуалните тогава теми, а уволнението беше едно от така най-големите изживявания на момчето, което е влезнало момче и е излезнало вече след една година, след две години, колкото време беше мъж. Там. Да. Мъж. И доста участие имах в казарми. И беше много важен период в неговия живот. Така беше. Ходиш, обикаляш и ти казарми. Плевен доста често ходих. Да. Школата, няма да забравя. Как ни се радваха войниците, ма. То се свиква. Да. Като видиш пък как ти се радват.
Добре, я да направим едни бързи блиц въпроси. Аз сега ще задавам въпроси и вие ще си отговаряте. Добре. Ще бъдат кратки. Примерно най-големия бъкшиш или хонорар за участие. Аз ли? Трябва да бъдам. 5000. Скромно. Аз сега точно не мога да се спомня. Еми, може би в Америка, като бяхме с моята колежка, към $1500 тогава бях. Да. Добре. Значи аз съм взимал повече. Повече, да. Ема, ти си по-голяма звезда от мен сега. Няма какво да спорим. Тихо, това е тайна. Да, изобщо. Ти си жена, аз съм мъжа. А коя от песните си сте пяли най-много по участие? Аз лично всички песни съм ги пял прекалено много, не мога да... Е, коя все пак? Имаш една, която съм сигурна, бие си тигрите. Бели птици е едно от песни, които няма място, няма участие, което да не ми искам. Бели птици. Да. Да. Тигра не е толкова, да ти кажа, защото тя в този период свираха много оркестри по заведения. Да. И така нататък. И някакси, но Бели птици е точно песента, с която се отъждествяваха доста от момчета. За страхователите. Да, от момчета в този период и днеска също. Така ли? Да, тя продължава към днешна дата. Фирмена песен. Няма участие, много... което тази песен да не ми е поискана да я пея. Да. Поне няколко пъти. Веси ти? Аз съм присъствала. Е, при мен е 300 нощи. И Палаво око. Двете са ми фаворити. Да. За феновете ми. Стреляли ли са по вас? По мен лично не са, но имам случай, в който можеха да ме застрелят случайно. Стреляха в тавана, беше на един рожден ден, на Арбанаси, много стара дъска, рикошира куршума и ми се заби в главата тук отстрани в каста на вратата. И? Така че, нищо, продължих да си пея. Да. Ми, какво да правиш? Нали, рожденника, който му беше поканил да му пее на рождения ден, просто в европорията си. Тигре, стреля в тамана, куршума рикошира, стари дъски, на Арбанаси беше в една механа. И не сте ли оплашите? Не. О, я си имам по-тежко. И с куршум в... До главата ми. Така пилно. А, той... Касата на вратата. Аз първо момент разбрах, че в главата. Иначе... В случай такива... При мен не. Аз съм бил... доста време с национално жирване, така че мога да ти разправя доста неща. Разказвам ми историята, но... Да, какво е имало в национално издирване? Аз съм бил... Издирван? Да. Кой те издирва? Е, полицията. Кой... Защо? Кажи, защото съм много хубав. Добре, аз ще кажа защо. Защото не смятам, че е нещо лошо, за да не си мислят хора, че съм направил някакви... значи, когато тръгнах да си издавам първи албум, понеже именно ти казвам, че сме в едно такова бедно семейство. Баща ми беше слайфист, майка ми беше касиер домакин в детски градини. Получаваха не много високи заплати. Аз исках да ставам певец. Нали, нямахме възможност финансова. И тогава, поне съм що горе добър художник, си направих един документ за собственост на жилище и го заложих при един лихвар. Нали, той ми дали парите, аз отидох, записах албума, но Митко ми вика, Радо, вика, ще ти платя чак март. А това става декември, аз януари трябваше да върна парите. И какво ще правим сега? Той знаеш случая, защото дори от издирвателните бях ходили при него да му питат дали къде съм, що съм. Така или иначе арестуваха ме в Перник на моя първи концерт самостоятелен, на който бях продал 1500 билета и се наложи концерта с... Отмени, защото ти си арестуван. Да, защото аз към посетима се изпея по нея концерт. И то с парите, които бях взимал от този албум, аз реших да направя, нали, концерти, за да мога да... И така се получи, че ни концерт... Не. Ами да, вика, ти ще избягаш, викам, аз ако съм искал да избягам, ще аз си... нямаше да правя концерт. Аз правя концерт именно заради това, защото ми трябваха парите.
Но те иначе, накрая върнах 1 700 000 лева, защото са на инфлация, заради бях взимал 30 хиляди, върнах 1 700 000. И ми помогнах именно точно мутрите. Защото отидох и ми казах, утре ми е делото, така и така, трябват ми тия пари. И те само казаха, дай чантата, бум, бегай се оправи. И никой никога не ми ги поискал. Значи, ти кажа за какво е един въпрос. Аз не мога за тия хора да говоря лоши неща, при положение, че те са ми помогнали да стана Радоша Шарката. Да. И да, това е. Така че, живота ми не е минал в штракане на пръсти и нали, еди си какво си. Плюс и тия хора, за да ми дадат, нали, така пари, са ме оценили и са казали, тоя човек талантлив заслужава да му бъде направено това нещо, тая помощ. Тоя човек се, да, вече не е сред живите, не е Жоро Илиев, друг е, но ето да, факт. И за това ти казвам, че много хора са получили помощ от тях по един и друг начин. А не само, че еди си какво си, каквито неща се разправят, защото тези неща се разправят от самата система. Това е. Да. И на много от певците пътя не е бил лесен. Говорят и за тия весело, за друг, така за втори, е, за трети. Всеки е минал през някакви препятствия, през годините. Никой не е излязъл и да е станал Майкъл Джексън. Абсолютно. Такива певци аз не познавам. Да. Жените, които са станали сега и са известни певци, са известни заради мъжете си. Защото мъжете са им прекалено богати, за да могат да им осъществят възможност да си правят песни, клипове. Това беше причината аз да напуснах, както казва Пайнер, защото усетих, че няма как да се боря. Просто с такива финанси в един момент трябваше да си плащаме сами всичко. Песни, клипове. Нямаше как да си го позволя аз на фона на другите. Както казва Радо с богатите мъже. Аз знам певици, които получаваха едва 20% от хонорара. И затова реших да напусна в крайна сметка. И даже... През годините. Извинявай, че те прекъснах, да. Бях толкова огорчена, че бях решила тотално да спра се занимавам с пеене. И нямаше как да се боря. Те почнаха да ме питат, защо не правиш нови песни. Преди толкова хубави песни направи. Защо продължавай да ни радваш песните си? Как аз трябваше да изваря ни 10 000 примерно, за да направя песен с клип? Нямаше как. При положение, че аз ходих да пея за 400 лева, как да ги събера тия пари? Нали, все пак трябва и да живея с нещо. И затова напуснах, yeah, както казва Радо. Изобщо не е бил... Тук системата е много бърка. Да, те си... Да, и, да. Това не е на Запад, както дори и балканските страни тук. Примерно Турция, там певците... Знаеш много добре, че са... Не, тук няма нищо номер едно. В Сърбия също. Да. Супер уважение. Вярно е. В една Румъния, тето най-предична... Всъщност те толкова много дръпнаха румънците последните, да, 10 години. А за албанците да не говорим, MTV бяха презели MTV-те и така. Да. А ние тук нищо не се променя. И няма да се промени скоро. Защото... Да не говорим, че едно време... Тук никой не иска, народа е преспан. Да. Тук се мисли само за къщи. Да имаш къща. Къща да имаш. Това ти е номер едно в живота, нищо друго. Къща, искам, къща, искам. Добре, в Англия, като само 6% от населението имат къщи. Нима не са щастливи и по-добри. Много сме от самото, може би, така, тия 500 години, които някога са били, сме обременени. В такъв смисъл, че тук хората... всичко е семейство. Семейство, семейство, семейство. А тото и семейство трябва да живее в някаква къща. И всички работим за къщите. Ето да моята майка цял живот е работила за къщи. Разбираш, да, имаме два апартамента. Тя, аз апартаменти. Това е апартаментите. И се лишила от хиляди неща. Да, да. През годините. И сега се решава. Защото тя вече на 80 години, но е свикнала да се решава и не може да си помисли, че има друг начин и друг на живот. На живот, да. Не може да си позволиш да си изхарчиш всичките пари за теб. Българин е обременен. С къщите си. С къщите си, да. Колко къщи имате вие? Ами аз имам достатъчно. Колко имаш? Чакай сега, ти си почнал. Не, колко? Ти да не си от данъчното. Това си пите, сплаш си и данъчното. Това въпрос ми е поръчан от данъчното. Ами, да ти кажа, имам два апартамента в Габрово и още един наследствен.
Три станаха. В София имам един 4 и една къща. Ама, значи... Ма ти имаш 3 деца, а реално деца, като им оставиш и пак ще остане. И другото нещо, което е, че този труд, за който аз съм дал през всички тези години, аз трябва да имам поне 2 двореца. Ами защо си ги изхарчил парите? Не, не съм ги изхарчил. Откъде знаеш, съм ги изхарчил. Предполагам. Само да ти кажа, че имам 600 картини. Верно. Между другото, бяха ми казали наши общи така познати. Да. Между другото, за тая твоята страст да купуваш картини, което много ме изненада. Да, да. Виж какъв, какъв човек с какво нежно сърце за и усет към качествените красиви. Другото нещо, че имаме с жена ми с фондация за лица сираци, която почти няма кой да не знае. На територията на София всеки дом знае фондация Хора за хората. Да. И всяка година даваме 25 тона храни на всички деца в неравностойно положение. Отделно ги водим и на лагери детски. Да. И ми беше много смешно, като един депутат, наш колега певец, каза, аз съм дал, водил 8 деца, 10 деца ли беше, 8000 лева. Аз какво да кажа? Ако аз тръгна да разправям за нашата фондация, който иска, имаме официален сайт, може да влезе да види. Да види за какво иде реч. И какви неща са ни предлагали, които аз съм ги отказвал, защото просто викам тая фондация направи единствено за помагане на децата. Предлагаха ми по 50 хиляди на месец да ми пращат от чужбина, 10 хиляди да ми остават, 40 хиляди. Викам, нямаха да случи това нещо. Измами. Да. Аз викам, това е направено именно с една единствена цел. Това е много, много голям грях. И до ден днешен нашата фондация, и сега тази година за пореден път, живот и здраве, ще ги водим в Черноморец. Водим 30-40 деца, зависи от домовете. От Карлово, от Габрово, от Търново, от доста места. София, тук ти казвам, всички да познават. В района на София, да. Домовете. В Мездра има много голям дом с близо 40-50 деца. И, а там, ако ти кажа, какви са трагедии... Страшно. Просто е... Добре да е, коя, заради коя нишка на душата реши да я направиш? Ами, значи жена ми работи в такава фондация, която така аз от наблюдение видях, че това е фондация, която краде само, върши различни измами, събира единствено само финансови средства. Да. И при което аз си казах, нали, викам, искам да напуснеш фондацията. С една малка, викам, ще свършиш една схема. Викам, ще изтегли всички, които са вложители в фондацията, на една дискета копираш компютъра. И направих нова фондация. Оттам почнахме първите 2 години, беше много трудно. Тя жена ми искаше да се отказва, защото никой не ни вярва. Да. Това е едно от много лошите неща в България. Аз съм плащал екскурзии, всякакви неща. Към спокойно аз ще ги платя. Обаче вече на 3-та година... Изнемогваш. То не, че изнемогвам. Просто хората почнаха да осъзнаят кои сме. Почнаха да ни обръщаме. Вече сме 12 години фондация, която помага и всички ни знаят вече. И за нас вратите са отворени на много места. Защото ние през всичките години не сме излагали никой. И какво сме обещали, и телефони сме им подарявали, и лаптопи сме им подарявали, и таблети, а тези деца имат нужда от тия неща. И много на обичат. Другото нещо, че храните ги разкарвам лично аз по домовете, за да съм сигурен, че отиват на правилното място и ги вземат правилните хора. Така че, който ви да питаш тук, в тези домове, избери си един от София, мога да ти ги кажа всичките, знам ги. Люлин, Надежда, да. Има в банкия тук, в Горна баня. Да питаш кой е Радост Шарката, всички ще ти кажат. Децата ще ти кажат. Виж го човека, какво сърце има, е Габровец.
Знам. Хубав човек бе. Преместил се в София, се осъзнал. Аз съм истински Габро, защото аз съм роден в Габро, баща ми е роден в Габро, дядо ми е в Габро. Майка ми е болярска кръв, тя е от Търново, от едно село Бутово. Дошла е в Габро, още млада, завършила е техникума по текстил. Да. Нали, с това стана счетоводител на детските градини. Само един човек с габровска кръв, според мене, ще се справи толкова добре с сметки да. И то на чужди пари. Да. Нали? Е. Така казват. Не, пък и той помага и затова Господ му връща. Другото нещо, което е, че ръка, която картините, примерно аз може, с тях се запарих след първия ми инсулт. Нещо се промени в мене. Ти е трябвало да участваш в Столичани в повече. Да, тогава трябваше точно и по време на снимките получих. По време на снимките и се спасих сам, между другото, защото бърза помощ като дойде, ние бяхме в Костинброд, снимахме там. И аз с килимявка, нали, играех попа. И като правя тия снимки, много ме болеше главата, викам, бе, на режисера, викам, много ме заболя главата, нещо, викам, дай да викаме някой или нека, идват, мерят ми кръвното, 120 на 80, сърцето добре, нищо ти няма. И си отиват. Обаче аз вътрешно викам, не, те ни стръгнаха, просто аз ги задържах и им казах, искам да ме закарат и в Пирогов. При което в Пирогов вече там веднага ме направиха скенер, видяха спукана вена в малкия мозък. Аз един от най-смъртоносните 99,9% смъртност. Това колегата ти почина от Цонев. Да, да. Той почина от същия да. Да, лекъм пръст. И там лежах 10 дни, след което ме прехвърлиха в ИСУ. Професор Василева, тя така съзае с мене много, така, един от много добрите лекари и прескочих трапа сега дома. И тогава вече се осъзнах за картините. И реши, че ще купуваш картини? Не, реших, че просто ми доставя удоволствие. Почнах да събирам по-малко и вече така съм достигнал една... Бях, колко имаш? Ми близо 600. От български чужди автори? Всичко. И двете. Кои са ти най-ценни? Абе имам доста ценни. А тази дето... Къде ги държиш? Портрета? Е, има ли аларма? Ами има всичко. Всичко да си кажем. Портрета, който прилича на Самуилч. Да, имам една картина, да. Картина, която съм купил. Тя от един австрийски автор. Художник и е рисувана 1900-та година. И моя син Самуил Малкия, той, който е 5 годишния. Ти купуваш картината преди да се роди сенето? Не, аз я купувам, защото виждам, че прилича с на сина ми. Прилика, да. И е абсолютно сияно са братя, близнаци. Много, и съм много. Си я закачил у нас в холста. Тя е малка, не е така, да. Но много... високо качество, смисъл, мисля, че е рисувал доста добър художник. Да. Отделно, че така през времето добих рутина с такъв смисъл, че имам много приятели, които се занимават и им помагам, защото имам каталози. Аз си накупих доста каталози, стари, руски, от 40-те, 50-те години. Музикални? Нали, не, не, за картини, за автори. Да. Нали, през годините и мога сега, примерно, някой да проверя за картина. Примерно, рисувал ли е Шишкин, да речем, и какво представлява тая картина. И аз така му давам една информация. Участвал съм в сделки такива, смисъл, в които съм помагал. Ходил съм в Сотбис в Англия. Да. При което, като ме видяха, се строиха всички равни смирно. Браво. Да. Ти си изключително разностранна, развита личност. И съм бил и в Кан на Килимчето, между другото. Като какъв? Като екскурзиант. Но в Кан на Килимчето, червеното. А, така. Да, аз съм стъпал там и викам, единствения фолк певец, който е стъпал на Килимчето в Кан. Точно. Имам и снимки. Да, иначе за картините някакси мене ми е интересно просто историята. Има много неща, може да научиш от тях. Да, изключително. Интересно ми, като попадна на такива разни стари
и почвам да търся ся, защото автори трудно са на такова. Много трудно. И хора, регистрирам си ги тук в библиотеката, всеки петък правят, мога ги регистрираш на обяд, че са твои, защото аз имам някои имена. Кои по-точно и къде стоят? Не казвам. Това е като ония вид, човека, ама който е весело. Си да, записал съобщението, нали? Няма да ни има вкъщи от 5 до 12. Да. Кодът ми не е 2931 и не трябва като влезете в банята да бутнете лявата четка надясно, за да се отвори сейфа. Само да ти кажа нещо. Една така, в България има 7 картини на Салвадор Дали. Едната е твоя. Аз ти казвам, че има 7. Не съм казал да има. Казвам ти, че има 7. Има 7? Да. В частни колекции. Да. Така. И? Донесени са от Франция преди години. Да. И така нататък. А да тези знаеш картини, като си ги купил, ти не искаш ли да ги покажеш на някой? Не смяташ ли, че трябва да ги изложиш по някакъв начин, да ги видят хората? Ами, по принцип, имах една идея, нали така, защото... Ние извече ще дойдем да ги декорираме. Аз искам, нали... Носил съм някои картини дори в Националната библиотека, за да ги гледат, нали, да видят някои неща. И имах една идея, тук говорих с да направим такава галерия, защото повечето от художествени галерии, тук, които са направени в България, целта, знаеш каква е? Те са малки, примерно. Да. Не, може да има 50 картини вътре. Но какво представляват? Примерно идва една баба, която е възрастна и има картина някаква си. Откача, че ай, човек, тая тук, защото пенсията малка, какви пари ждеш за тая картина? И ти я виждаш. Да. А, при баба ще дам 200-300, не? Бабата е взема. Готова. Ама тя струва 200-300 хиляди. Ще кажа защо. Много от хората казват, викат това, вика невъзможно, но ще обясня колко е възможно. Възможно. Турция са стигнали до Австро-Унгария и са спрени там. През всичкия този период на тези войни, те са се връщали и са минали през България. Минавайки от тук, колко му и хайдутите, за хайдута ценна ли е тази картина? Той не знае дори кой е нарисувал. Отива баба, пум! Слага я на стената. Ай, чао. И става, че се минава. И стои тая картина по поколение. Жената не знае колко ценно. Да. И в един момент някой, който му трябват някакви пари да си купи хляб, отива я продава. И той никога... Значи, хората в България не могат да... До голяма степен от тях не знаят какво има в тяхните къщи от този период. Той казва, тая картина от пра баба ми за спомен. Да. Обаче никога не е отшъл да провери каква е тази картина. Да. Какво има, кой стои за тази картина, кой е автора. Значи много често има случаи в световен мащаб такива картини, които са намирани, са продавани за смешни цени, примерно 30-40 хиляди евро, после са продавани за 40 милиона. Да. Само във VIP зона подкаст, дами и господа, можем да тръгнем от спора за ретро поп-фолка, за съвременния поп-фолк, да стигнем до едни от най-скъпите картини в света, да се отбием в казармите с някой друг концерт и всякакви такива цветни случки. Имате много пъстър, много интересен живот, много красиво приятелство. Не разказахме няколко смешки да се залеят от смях хората. Някакси това остана в страни от разговора. Ами добре, аз ще разкажа един вид. Ти ще разкажеш, вече защо извикахме. Тя ще мисли кой вид ще разказва. А, да, мисли си. Да. Тя докато се сети, аз ще защо разкажа. Защо вид? От живота? Да. Да. Качил се един мъж в една кола, в градския транспорт, извинявай. И както си бил така в градския транспорт, по едно време една жена до него вика, абе извинявайте, господине, колко е часа? И той казал, 2 часа. И тя, 2 часа ли, вика, чакай, почна, радка пиратка, те си, той казва, защо, вика, така, радка пиратка, братя. Ами вика, защото бях на доктор и ми каза всеки ден в 2 часа, като искам по-големи гърди, да правя така, радка пиратка и те ще ли да пораснат, бре. И той, ма то 2 часа ли, вярно. И почна, тигре.
Така че, да знаеш. Аз две от твоите песни и култови. Тя е Радка Пиратка на Тошко Тодоров. Да, да, но ти също. Като цяло, нали, свързани са двете песни. Кажи твоя вица. Кажи сега твоя вица. Ти пък сега вица. Аз изобщо не съм по разказването на вица. Може да не е вица. Кажи ми една история. Добре, кажи едно стихотворение. Аз пиша стихове. Знаеш колко стихове? Айде, че ще вземе ли някаква обща така интересна случка, че не мога да се сетя. А, имам стихове. Да, че в момента не мога да се сетя. Да, нещо смешно. Добре, а да кажа едно стихотворение, докато се сетиш. Между другото ще ти кажа едно стихотворение, което съм го писал в 8-ми клас. И се казва Първа любов. Аз съм написал много стихове. Това е едно така най-първото ми стихотворение. Умайно слънцето преваля, нощта се спуска, пак луната грей. Звездите стрепкат на небето ясно, а Слънчо своята приспивна песен пее. Но аз не спя, не спи и моята стая, а лампата между дука слаба светлина. При мен е тихо, толкова стихо, дори сърцето чувам както пти в нощта. О, не ще ме носиш ти, съдбата е страшна, на твоите кървави ръце ще литна аз нощта прекрасна, за да бъдеш вечно моя ти. Браво! Признава си, Божми клас, ти си хубава. Да. Аз в 8-ми клас не искам да ти кажа. И аз си помня едно стихотворение, но ми е неудобно да го кажа. Те са 4 реда. Ми 4. Да, няма да го то кажа. Някой, нали знаеш, 4 реда. И не беше 8, беше 4-ти клас. Да. Ема и аз си пишех стихотворение, имах една тетрадка. Аз не съм. По принцип аз пък обичам да шия. Аз знам, че ти шиеш и си шиеш туалетите, да, между другото. Ами, понеже едно време, когато започвах аз да пея, бях 40 кила, тогава нямаше хиксес размер, нищо не ми ставаше. Ни размер, беше голямо. Ни модели имаше по магазините. Да. И отидах и си купих от Калфат една машина. Ти тези не съм ги шила. Може да ти речи, че аз съм ги шила, що... ама те са хиксес. Така, все още нося хиксес. И така, отидах, купих си машинката, купих си няколко плата и започнах сама. Режа от мои стари дрехи, налагам кройки по мене и се научих да си шия и започнах да си експериментирам и соматистични туалети съм си нашила. Да, всъщност в тези години липсата на сценични туалети беше очевадна. Да, това е едно от нещата, които така обичам да правя. До ден днешен така... Има ли за вас мисъл да се прави нова авторска музика? Аз мисля, че има даже... За вас, сега в момент, за вас. Просто хората искат да ни виждат. И дори да не стане хит, като в онова време хитовете ни, които ставаха, поне искат да ни видят. И затова сега съм си избрала две песнички от един автор. Случайно попаднаха в мене тези песни. Момчето, което ме поддържа Facebook страница, така да е, страничката във Facebook, ми каза за това момчето от Стара Загора, Петър, фамилията сега ми избяга. И малко така ги пренебрегнах. Да, и така, викам, бе, утре ще ги чуя, други ден ще ги чуя. Викам, бе, чакай да взема, нали, да ги чуете песни. Ми аз като почнах да ги слушам, тези всички са много хубави. И в крайна сметка се спрях на две. Решихме да ги направиме, а пък Радо, когато реши вече по-натам, когато взема да залязвам, реши, бе, Радо. Тогава ама, искам с него дует да направя обаче. Ами направете, аз мисля, че гласовете са ви подходящи много. И така, се, да, ще мисля, направим. Не му е дошло още музата, не му е дошло. Не мога да те пусна тебе да си ходиш преди да ми кажеш сериозно или шега беше явяването ти на изборите с Митю Пищова, ти като вице-президент. Добре, искам да те питам нещо. Знаеш ли колко кандидат-президент двойки се явиха на тези избори? Колко? 25. Така. Знаеш ли ние на кое място сме? На кое? 10-то. Да, бе, верно. Да. Де факто аз не трябваше да се явявам, а трябваше да се яви Сашка Васева вместо мен. Обаче в последния момент Сашка се отказва нещо, ми звъни, моля, че се варима, замести. Аз тамън бях, така сега, след инсулта, нали, имах нужда от такива мероприятия и отивам и ние станахме 10-ти. И Митю Пищова, нали, вече сме в НДК, съобщават, казват, нали, 10-ти, и той като подскочи, не е вярно, измама, ние трябваше да сме първи.
Той... Искам да ти кажа, че Митю, той просто си искаше да бъде президент. Той си е вярвал. И не има етап. Да. И абсолютно истина, нали, това, че той на 100% има желание да бъде такъв. О, Боже мой. Ако го бяха избрали, тогава всичко щеше да е мис България. Да. Мене ми трябва да имам партия, с която евентуално, ако мога да се преборя за над 120 гласа, 120 добре, депутати. Добре, ще вземеш да направиш партия, ще вземеш да спечелиш. После какво да. Ще правиш? То работата е после какво ще се прави. Еми, написал съм си план график, какво трябва да направя. Ма ти си готов и ти? Аз съм готов какво мога да направя за държавата. Да. За да върна хората и другите. Но въпросът е дали може да се случи. Да. Аз според мен е прекалено късно. А тази, между другото, да ти кажа, най-че ми е родина. Коя? Бразилката. Бразилската президентка. Мицяла Габровка. Да, да. Да, и ми е родина. Да, вярно, да. И че е роднина. Да. Далечна. Дилма Русев. Да. Абе, от нашия род е. То нашия род е много такъв голям, защото е почнал още от Йосиф Соколски, основател на Соколския манастир. Да. Имаме родословно дърво. Баща ми са трима братя. Баща ми почина и брат му големия почина. Той беше артист в Сатиричния театър в Габрово. Да. Доста така добър артист. И като цяло сме род на партизани, защото цялата ни вода са само партизани и ятаци. Ятаци, да. Но не са ощетили с нищо държавата. Дядо ми е бил шебен монтьор, един от най-добрите на баща ми, баща му. Почина на 80 години човека, но през целия си живот единственото му нещо, което е един апартамент. Това е нищо друго за трима сина, ти говоря. Като последствия, нали? Да. Баща ми, ние живеехме на квартира. В две стаи с майка ми и баща ми. Това е, плащахме си. После наслужиха в един апартамент с още две семейства. О, тая практика съм я чувала да. През онея години, да събират семейства чакащи за апартаменти в няколко да. Семейства чакащи за апартаменти в един. Така беше. А кмета на града живееш отгоре над нас. Сам. Не, сам, с жена си и двамата си. Да, да, само с семейството си имам предвид. Да. Те, нашите се съмъзняха нещо, че ще се случи. Еми да, аз се гордея единствено с едно, че сам съм постигнал всичко в живота. Не? Разбира се, разбира майка се. Майка ми много искаше да ставам бензанджия. Вика, много хубаво. Вика, бензанджия, бензин, вика, ще ти остава, ще сипаш някой в колата. И викаме, майко, какво сипам, като нямаме кола? Едно време викам, бяха добре, Боже. Да, и аз си спомням. Да, а майка ми беше абсолютно човек, който много стриктен към работата си. Спомням си, имаш един случай, понеже тя беше касиета домакин на много деца, на много градини и беше останало 2 кг сирене. Нали, в повече. И тя вика, Боже, какво да го правите? Они големи книги, четоводни такива, по един метър. И тя гледаме, седи 2 дни и отваря, гледа, вика, ако става майко. Ма вика, ученики, ти вика, имам 2 кг повече сирене. Е, викам, като имаш 2 кг повече, но не си го да го изядем. Да? Мирясваш. Не, не може. Трябва да видя от къде, вика, има масто и сирене 2 кг. Защо е дошло? И, а пък аз си казвам, викам, добре, бе, колко килограм е тиникията? Ми викам, тя вика 15 кг. Еми, викам, да, не, ама топ тиникията му е да има 15, 100, 15, 200. Да. В някой има повече, в някой му е да има по-малко. И викам, то ти си натрупал. Да, не, ама как ще ми се натрупате? Сега аз какво ще го правя той си? И накрая го дала. Бяха, спомням си, че вика, оправих работата. Викам, какво ще... И вика, сложила съм го, вика, в една юбка. Къс децата съм го дал да го изядат. Да го изядат децата. Да. Така, така, искам да ти кажа в какво семейство съм отглеждан аз. Баща ми работеше на 8 машини, има над 50 спасени живота. Носител на 3 медала по кръводаряни на времето даваха златен, сребърен и бронзов и една значка голяма се даваше накрая, която ти разрешаваше предимство във всички болници в страната. И тъй,
И когато получи инсулт, чуреха се как да дойдат до нас случайно и ми викат по телефона доктор. Инсултни инфаркти. Викам, ей, като дойда, викам, ще ви чупа главите на всички. Викам, аз ко знам инсултни инфаркти, викам, щях да съм лекар. А викам, аз съм певец. Викам, до половин час да си пристигна, защото ще дойда аз. Естествено, никой не пристигна и отидох аз. И като влязох вътре на болница Шут, и тях, я, Радош Шарката. И аз викам, Радош Шарката ли съм, Радош Шапката ли съм, не знам кой съм. Ама като поднускаме тук всичките, викам, ако умре баща ми вкъщи, мислете му. И веднага тръгнаха и вече като го сваляха там в болницата, след като го взимаха, и то доктора му познах едни бележки такива книжни. И майка вика, ей, човек, цял месец нагледах като вика, такива вика, писаница. Да. Еми, викам, има и такива случаи. Да. Ма да вика нещо да не си направил. Не, да викам, всичко точно. Всичко. Така. Е, тъй, това искам да ти кажа. Много тук, неуважение към старите хора, неуважение за приноса им. Вижте, тази държава, всичко е построено от тях. Кое ново е построено? Да. Какво ново има в тази държава? Нищо. Его, сега тръгват, изграждат някакви неща, веднага какви са тия, какви са уния, и някакви такива скандали между личности, и всеки да се покаже кой съм аз, кой си ти. Да. Само да ви кажа, че ми беше много приятно във ваша компания и се надявам да ви видя пак. И ние така. Да не се виждаме пак с вас. Живи, здраве, до година ще се видим. Да. Да. Всъщност, ние ще продължим да си говорим тук от студиото, но времето за подкаста изтече. Благодаря, че гледате, благодаря, че се абонирате и очаквайте още истории от нас.